Жалко наистина, че наистина квалифициран, високо квалифициран специалист. Явно ще трябва да се съобрази с... ще падне в боя, така да се каже, само защото е моя съпруга. Тези думи от далечната 2017 година принадлежат на Александър Ненков, дългогодишен заместник-председател на Комисията по енергетика към Народното събрание. С тях той обявява, че съпругата му Пламена Ненкова ще напусне държавното дружество Булгартрансгаз ЕАД. Повод за оставката е скандал, при който лъсват конфликти на интереси и съмнения за политически назначения. Ненкова, например, е била подчинена на своя кум, тогавашният изпълнителен директор на Булгартрансгаз, покойният Георги Гегов, съпруг на Теодора Георгиева, депутат от ГЕРБ от 2009 до 2021 година. Достатъчно квалифициран и способен човек е да може да се реализира и в някоя друга област. И наистина Пламена Ненкова се реализира добре. В момента е заместник изпълнителен директор международни отношения и бизнес развитие в Главбулгарстрой Холдинг, фамилно дружество, редовен бенефициент на големи обществени поръчки за мащабни инфраструктурни проекти, включително и проваленото разширение на газохранилището в Чирен. Съпругът ти, Александър Ненков, е дългогодишен депутат от ГЕРБ, а неговата майка и нейна свекърва е Юлия Ненкова, дългогодишен председател на Комисията за защита на конкуренцията, един от основните контролни органи по обществени поръчки. Газ, роднина, милиционер. Припомнихме ви историята на Пламена Ненкова, защото тя е често повтаряща се в Булгартрансгаз. Политически назначения, уютни постове за неслучайни роднини, конфликти на интереси. Примерите са толкова многобройни, че свидетелстват за добре утвърден клиентелистки модел. Модел, който обяснява защо Булгартрансгаз бездейства, докато Главбулгарстрой изменя вече подписания договор за разширяване на Чирен в свой интерес, но в ущърб на публичните финанси и обществената безопасност. Защо не търси сметка от изпълнителя за забавянето на проекта и в последствие му позволява да се оттегли без да плати нито лев от дължимите 26 милиона лева неустойки? Защо контролните органи мълчат? Защо вместо да се търси отговорност от тогавашния изпълнителен директор на Булгартрансгаз Владимир Малинов, той реално е повишен и днес е служебен енергиен министър? В редиците на Булгартрансгаз служат голям брой кадри на политически партии, но дали в полза на обществения интерес? До началото на 2023 година член на управителния съвет е Делян Димитров, съпруг на Севделина Арнаудова Димитрова, известния пиар на ГЕРБ. Бившия председател на управителния съвет Таня Захариева е и председател на Общинския съвет на Хасково, отново от ГЕРБ. Докато госпожа Захариева заема ръководния пост, в редиците на Булгартрансгаз се присъединява и нейния син, Теодор Захариев, който за 6 години израства от стажант до заместник-директор финанси и контрол, където се вземат ключови решения по разплащането по обществени поръчки. Кирил Георгиев, бивш общински съветник на ГЕРБ в София, е начело на надзорния съвет. Георгиев впечатляващо съчетава дейността си на председател на надзорния съвет с още 2 работни места. Директор проекти в АЕЦ Козлодуй, както и служител на гръцкото частно дружество Митилинеос, което търгува с руски газ. Друг служител с голям капацитет да служи на държавата е Таня Цветкова, бившият началник на политическия кабинет на Теменушка Петкова, бивш енергиен министър на ГЕРБ. Цветкова съчетава длъжността главен специалист, проекти и финансиране в Булгартрансгаз с работа в Министерство на енергетиката в отдела, контролиращ енергийните проекти, финансирани с евросредства. Надя Стойкова, директор дирекция обществени поръчки и главен експерт административно ръководство, е дъщеря на близкия до Борисов Даме Стойков, вице-президент на Българската федерация по джудо и председател на Обединени спортни клубове Локомотив София.
Стойкова подписва от името на Малинов важни договори, включително договорите с Главбулгарстрой за разширяването на Чирен. Тя фигурира и като възложител в документацията на редица стратегически обществени поръчки, включително за Чирен. Стефка Александрова, секретар на управителния съвет и експерт ключови проекти. Живее на съпружески начала с Иван Стоянов, който повече от десетилетия е личен телохранител на господин Борисов. Антон Георгиев, служител в дирекция управление на договори, е зет на генерал Тодор Коджейков, директор на правителствения авиоотряд 28 и бивш телохранител на господин Борисов. Не всички политически назначения са по линия на ГЕРБ. Теодор Одрински, специалист критична инфраструктура, е и секретар на партията Нова алтернатива, сега част от Алианс за права и свободи на Ахмед Доган, чрез партия Сбор. Роднините на ключови служители във важни контролни органи са също добре позиционирани. Албена Белчева, специалист бизнес развитие, е дъщеря на доскорошния служебен заместник-министър на финансите Стефан Белчев, който е и доскорошен директор на Агенцията за държавна финансова инспекция. Същата тази агенция, която през юни тази година удобно не откри нищо нередно в аферата Чирен. Самият Владимир Малинов е съпруг на Георгица Стоянова, член на Комисията за защита на конкуренцията от 2016 година. Председател и член на комисията от същата 2016 година е Юлия Ненкова, майка на депутата от ГЕРБ Александър Ненков и свекърва на заместник директора на Главбулгарстрой Пламена Ненкова. Слав Славов, главен специалист бизнес планиране и развитие, е син на Красимир Славов, административен секретар на ДАНС. Има дори и цели фамилии. Виляна Янкова, секретарката на Малинов в Булгартрансгаз и в Министерство на енергетиката, освен бивша деловодителка в ДАНС, е и дъщеря на секретарката на административния секретар на ДАНС Красимир Славов. Бащата на Янкова, Ганчо Ганчев, също бив служител в ДАНС и Държавна сигурност, е специалист в защита на критичната инфраструктура в Булгартрансгаз. Същия пост заема и друг бивш кадър на ДС и ДАНС – Иван Стефанов, чиято съпруга Таня Куцарова е съдия във Върховния административен съд. Галина Тодорова е дългогодишен директор правна дирекция в Булгартрансгаз и член на експертния технико-икономически съвет към бившия изпълнителен директор Малинов. При назначаването си за служебен енергиен министър през април тази година, Малинов я привлича в Министерство на енергетиката, а от юли я назначава и за изпълнителен директор на Българския енергиен холдинг. Откриват се и връзки с корпоративни интереси. Изпълнителният директор на Главбулгарстрой Мая Пенчева е съпруга на Пламен Пенчев, главен специалист управление на капацитети в Булгартрансгаз. Предишният ръководител на отдел обществени поръчки Сюхел Хайрулов в момента е успешен бизнесмен, собственик и управител на дружества от масажи и фризьоро-козметични услуги до разработване на софтуер, пътна автопомощ и строителство. Едновременно с това господин Хайрулов е още по-успешен външен консултант на Булгартрансгаз по обществени поръчки, въпреки наличието на цяла дирекция с 15 служители, ръководена от Надя Стойкова. В надзорния съвет на Булгартрансгаз присъства и друг бизнесмен – Александър Каназирски. Каназирски е свързан с Александър Бабаков, специален пратеник на Путин по енергийни проекти и заместник-председател на Руската дума. През април 2013 година именно Каназирски прави програмата на Бабаков за визитата му в София, която включва и среща с тогавашния заместник-министър на енергетиката Божан Стоянов, когото Бабаков се опитва да подкупи за Южен поток. Междувременно на 6 юни тази година
В Министерския съвет бяха подписани договори с изпълнителите на вертикалния газов коридор. Избрани да изградят 2 от 3 лота са обединения с международно признати американски компании и познайте кое е българско строително дружество.